Айде си. Няма. Трябва да си концентрирам. А? Карай ти, карай. Абе аз си карам бе. Внимавай. Да е ясно, че съм аз. Ама ти си вижда се, че си ти не се притеснява. Това е 30. Ти гледай напред. Тук спри. Виждам бе, виждам стопа. Не очи за теб да те снимам, че ти си навигатор. Тук отиваме на следващото. Нали? Надолу. Людмил се справя много добре в Манхатън. Ако изобщо някога е мислил, че не, това не е Манхатън, ма с нощ. Ако изобщо някога си е помислил, че ще кара кола в Манхатън. Манхатън се справя най-добре. Най-добре се справи. Манхатън беше най-лесно. Не, там беше най-лесно. Хайде сега тук. Надясно. И имаме GPS навигатор. Анелия. Тук колко? 600 мили? 06? 06. Те между другото американците си кръщават GPS-ите на някакви имена, понеже те нали говорят с глас. На коя трябва да завиеме? На 33-та наляво. На 33-та наляво. Сега сме на 21-та. Нали? Сигурно. Или нали? Не, сега ще пресечем 21-та. Ей, там пише 21-та, значи на 33-та. После запомнете къде трябва да се върнем, че ще тогава ще... Там ще фанем метрото. Верно, че то от... Идем да оставим един таксиметров шофьор в Нью Йорк. Щом с този голем камион се оправихме. Аз трябваше с нощи да извада в Манхатън да те снимам, ама... Така ще ме снимаш тъмното. Не, що? Ама аз толкова бех в стрес, че... Не съм се изсетила даже. То да не би да завали дъжд, ние не взехме никакъв чадър. Ами аз гледах това, че няма да вали днеска, нали, вторник. Гледах, че го даваха 30 градуса даже. Сега сме... Има още. Тук сме на някаква по-специална улица. Да, аз не мога да им свикна 36-то авеню. Да, бе. Ние сме на 36. Не мога да им свикна погледа ми да отива там, където са номерата. Мили, аз сега се върни. Само че аз не знам като е срещу прозорец, срещу светлината, какво ще стане. Какво да стане? До вечера ще я прегледаме. Ако не е добра, ще вземем на кола отново. Да повторим снимки. То сигурно е там. Де се вижда нещо напрекно. Опа. Ето лондромат. Лондромат. Ама тук идваш и си ги переш. Слагаш ги вътре ли? Не, ги слагам. И някои хора си да тасиш честно. И какво? И отиваш някъде? 29-та. На 33-та ще трябва наляво. Това е интересно, че... това има момента от него се минава. 30-та. 33-та наляво. Много ми са такова като друса и аз не мога да... Оператора не може да работи. Да. Нормали. Ама тая камера не знам защо няма да можеш да спреш и да продължиш клипа, разбираш? Всеки път да почва нов клип. Няма пауза. Отгоре минава влакове сигурно. Това не колко стомана са сложили в тия влакове, дето. Какво сега? На следващото наляво. Наляво. Чакай да видим дали пише 33-та, че може да е. Ето. 33-та, да, там пише.
То сега е цвете, бе. То сега се кара, защото не, това е другия важен момент, да не си в час пик. Добре, няма, ние с нощи 7-8 часа тук час пик ли беше? Не беше. Ама видели какви големи камиони вървеха, път явно денем не им дадат да върват. О, яш, палми. Flowers. Flowers. Както забелязвате, в Америка няма никаква архитектура. Абсолютно. Ужасно е. Абсолютно някакви. Всичко са блокхауси. Някакви Точно един вид както Мидълбъри. Как Мидълбъри са много по-красиви сградите. Не, по-хубаво. В колежа са хубави, иначе в града са някакви пак такива. Така сега? Сега тук още е 0,6. 0,6. И на 31 ще заминем на дясно. Каква 31 бе? 35 авеню на 31. На авеню вече. Нито знам кое е авеню, не знам кое е стрит. 35 АВ, а сме на 33 СТ. Кое е различното? Авенюто и стрит. Според мен стритовете са еднопосочни. Може. Разбираш ли? Да, може и така да се каже. Пък авенюто е, нали, един вид по-голямата улица. Да, точно така е. Айде стига си снимала. Стига да има за Ниагарския водопад. Добре. Не бе сега, ще снимаме на Манхатън.